Здравейте, геймери от VBOX, аз съм Мордан Мадри 9 и това е втори епизод на Single Player Survival. Значи, извинявам се, че първи епизод се бъгна и не казах чао или нещо такова, но сега продължаваме и ще се направят торчове, за да осветя, защото видях, че в миналия клип но не се вижда хубаво. Хубаво ще осветя, за да виждате. Ето тук ще също един торч. Не, това ще го махна. Ето така и ще легна да спа. Значи ще се пусна на нормал. И лягам да спа. Добре, успях да спа. Така, в чета ще сложа тези работи. Не. Да, е така. И ще отида да убия няколко животни, за да събера храна. Е, тия прасета. Но първо... Опа, тук направя грешка. Така, продължаваме. Ей, не ме дари пържола. Лоша крава. Чай с ръка ще избутам. Да отиде на сушата. Мри бе! А, така. Не бяха ли три? Добре, бълва ми се малко мишката. Ще се ги събера тия цветя. После ще ви кажа защо. Тук има още бамбук, но не ми трябва. Сега тук има от двата вида гъби и ще ги взема, за да си направя. Чай ще пусна за малко мъглата. Добре, Майнкрафт много ми се бъгна. Ще се пусна за малко мъглата, за да се прилага. Взема от тия гъби. Добре. Така, стигат ми. Но ще пусна на фар. Ще събера и малко водни лилии. Ще убия и ето тази. Това прасе. Добре, ще спрашоля ми стигат да се върна в къщата. И там горе също има още едно прасе. Добре, само малко. Да, така е по-добре. Добре, вратите са бъгнали. Сега ще ги оправя. Добре, тази врата. Так. Добре, къде ги сложа тези врати? Е така. Добре, така ще ги оставя да не се бъгват. Добре, доста бъгаво. Просто е така ще направя, на врата. Няма да се занимавам. Значи това няма да ми... Това... Омага. Това ще бъде временна къща, няма да е за винаги.
Добре, така. Така малко да разчистя. И ще направя тук един път там. Така да се върна в къщата. Кобълстон ще ми трябва. Ще направя ни стълби. Омага. Е така. Добре, ще ги оставя в честа. Ще взема малко дърво. Не искам да се хъба кола. Е, също ще направя така. Ще направя 2 супи. Всъщност 4 направих, нищо. Ще ги пребера. И от цветята ще направя това. Така ще го оставя в честа. Така да го изям. Оставям го в честа. И това да се изпече. Лилиите ще ги оставя. Така. Значи ще разширя къщата. О, кол, супер. Добре. Значи, аз ще си преработя това дърво да... Ще направя една камена кирка. Омага. Добре, лагнаме. Първо ще изхъбя дървената. Тук има много хол. Което означава по-бързо повече печене и повече светлина, т.е. за торчеве, защото много тъмно се вижда. Сега и тук ще осветя, защото сърно няма виждате. Е така. Даже това може да ме е мината. Само тази торч ще го махне, ще го сложа тук. Така. Добре, кирката ми се изчупи и продължавам да копая стая с новата. Добре, значи ще си направя една лопата за санда. Тук съм пропуснал едно кол. Омага! Добре, няма да е тук мината.
Така ще продължа. И ще осветя. Значи този епизод ще е кратък. След малко мисля да го спирам, защото да не става много дълъг епизода. Значи надявам се да намеря някой пещера. Не. Тук ще го сложа. Така. Да видя дали е нощ вече. Не е още ден, и ще убие това прасе. Да видя. Добре, взех ги и тия. И мисля, че взе да се изтъмнява, не знам. Не, още не. Ще покупая още малко и ще спирам епизода, защото не искам да стават много дълги, да има 2 часа конвентиране. И ви казвам буквално 2 часа. Добре, така ще осветя. Добре, още малко. Докато горе-долу ми свърши кирката. Пък ще им свършват торчовете. Аз мога да се направя още много, но... Просто... Значи чувам зомбита. Значи сигурно наблизо има пещера. Добре, само така торчи се връщам горе да спа, защото вече трябва да е нощ. И... Я видим. Да, нощи. Лягам да спа. Така вече е ден и довиждане от мен. Очаквайте продължението на приключенията ми в втория епизод. Довиждане.